Здравейте, господин Хаджитончев. Благодаря за отделеното време в този динамичен график, който имате. Но специално настоявах и молих да се свържем с вас, за да можем да представим отличните практики на емблематичната Тева за България, където виждаме наистина отражение на ценностите в бизнес живота и бихме искали да ги свържем, говоря от името на асоциацията, Българската асоциация на компаниите за управленско консултиране, да видим как ценностите де-факто се отразяват в практиките на Тева и искам да ви помоля да говорим в този контекст и да можем да представим компанията за 17 октомври, когато е Световния ден на ценностите. Има алианс, Световен алианс и фундация на световните ценности, която се оглавява от Чарлз Фаулър и той твърди, че ценностите няма как да заживеят по света, ако не се случат в бизнеса и корпорациите. И бихме искали да видим какъв е вашия опит и как се случват нещата в България. Корпорацията има свои корпоративни ценности и принципи. Коя ценност е най-любимата и коя припознавате най-много от всички тях? Най-близка до моето разбиране за корпоративна ценност и най-близка до това, което съм аз и тази, която най-много ценя, е да накараме нашите семейства да се гордеят с нас. С нас, защото работим в компания като Тева. Това значи, това е най-силното, защото това е оценка на хората, най-близките ни хора, за това какво правим ние, не само за тях, за обществото, за България, ако щете, като държава. И за мен винаги било изключително важно да получа одобрението на най-близките ми хора за това какво правя. Не само в теб. И кариерата ми преди да дойда в компанията и затова най-близко до сърцето усещам тази ценност. Чудесно. В компанията виждам колко много работи Тева за припознаване на ценностите и принципите, изключително много активности. А как тези ценности и принципи се отразяват на работата ви, при работата ви с клиенти и различни заинтересовани страни? Едно от нещата, с които се гордеем в Тева, са високите етични стандарти на работата на служителите на компанията. Тези високи стандарти ние очакваме от нашите партньори и хората, с които работим, като започват дистрибутори, клиенти и дори бих казал едно от нещата, което е ключово, че не само, че ги очакваме, това е част от нашите договорни отношения. Да спазват и да поддържат същите високи етични стандарти, каквито поддържаме ние в компанията. Успели сме да го извоюваме заедно с тях и смятам, че работи прекрасно. Какво прави културата в Тева уникална? И кои са тайните съставки, които са останали във времето, остават непроменени, въпреки всички турбуленции и непрекъснати промени? Аз разбирам ролята на личния пример. Или това, което очаквам от моите колеги, от хората, с които работят, трябва да го изповядвам и аз. Или трябва аз да съм примера, от който те да бъдат увлечени. В много случаи, между другото, има и обратни. Аз също откривам пример в колегите, с които работя. Откривам неща, които аз да подобря в моята работа, в моите отношения с тях. И бих казал, че той е взаимен процес. Да, разбира се, моята роля е важна, защото е много по-силно да изповядваш дадена ценност, да я демонстрираш и да очакваш хората да я следват. Но разбира се, винаги има и място да намериш и да се получиш от хората, с които работят. Нещо, което те правят. Добре. Вярвам тотално и директно чета един от принципите. Да водиш със смирение. Да се учим и от другите. Прекрасно. Задължително.